Здравейте, приятели! Днес ще чета Битие 8 глава. И ще видим докъде ще стигна. Започваме, приятели. Тогава Бог си спомни за Ной и за всичките животни и за всичкия добитък, който беше с него в ковчега. И Бог направи вятър да мине по земята и водите престанаха. И изворите на бездната и небесните прозорци се затвориха и дъжд от небето спря. Малко по малко водите се оттегляха от земята и след 150 дни водите намаляха, а на 17-тия ден от 7-я месец ковчега заседна върху Араратските планини и водите намаляваха непрестанно до 10-я месец и в 10-я месец на първия ден от месеца върховете на планините се показаха. И след 40 дни Ной отвори прозореца на ковчега, който беше направил. Изпрати гарвана, който като излезе летеше насам натам, докато водите на земята пресъхнаха. Изпрати от себе си и гълъб, за да види дали са намалели водите по лицето на земята. Но гълъбът се върна при него в ковчега, понеже не намери почивка за краката си, защото водата беше още по лицето на цялата земя. И той простря ръката си и го взе и го внесе при себе си в ковчега. И като почака още 7 дни, пак изпрати гълъба от ковчега и надвечер гълъбът се върна при него и ето имаше в клюна си току-що откъснат маслинен лист. Така Ной позна, че водите са намалели по земята. След това почака още 7 дни. Изпрати гълъб и той вече не се върна при него. В 601 година на живота на Ной в първия месец, на първия ден от месеца, водата пресъхна на земята и Ной вдигна покрива на ковчега и погледна и ето повърхността на земята беше изсъхнала. А във втория месец на 27-я ден от месеца земята изсъхна. Тогава Бог говори на Ной и каза: излез от ковчега, ти и жена ти, синовете ти и жените на синовете ти с теб, изведи със себе си всичко живо от всяка плод, което е с теб, птици, добитък и всичките пълзящи животни, които пълзят по земята, за да се размножават изобилно по земята,